Здравейте! В този епизод ще стане дума за една от най-забележителните жени в световната история, а именно Мария Терезия. Тя е родена през 1717 година като дъщеря на император Карл VI Хабсбург, владетел на Свещената Римска империя. Той останал без мъжки наследник и затова 4 години по-рано издава прагматичната санкция, съгласно която и жени могат да получават короната, да я наследяват. През 1740 година, поради оспорването на правата й, както и тези на мъжа и Франц Стефан, владетел на Лотарингия, съответно император Франц I, се стига до войната за австрийското наследство, в която Австрия се изправя срещу Франция, Испания и Бавария. Войната завършва с мирен договор, съгласно който Австрия запазва всички свои територии с изключение на Силезия, която преминава към Прусия. Впоследствие страната се опитва безуспешно да се върне по време на 7-годишната война. През 1772 година Австрия участва в подялбата на Полша, в първата подялба на Полша и получава Галиция, кралство Галиция и Лодомерия. Мария Терезия осъществява важни вътрешно-политически преобразования. Насърчава производството, откриването на манифактури, откриването на училища, създава Терезианската военна академия, забранява мъченията, разпуснате Йезуитския орден, последното става през 1773 година. Въобще тя е представител на просветения абсолютизъм, свързана и с българската история, тъй като съпругът и команда австрийските войски по време на войната с Османската империя 1737-39 година. Освен това удостоява с благородническа титла представители на рода Пеячевич, чието предци са избягали в Хабсбургската монархия след Чипровското въстание. През 1765 година издига за съвладетел сина си Йосиф II, нейна дъщеря Мария Антоанета, последната дореволюционна кралица на Франция. Има разлика с Екатерина Велика, защото Екатерина Велика убива съпруга си и застава на престола вместо него, а Мария Терезия силно обича съпруга си и му ражда много деца. Тя управлява цели 40 години и умира през 1780 година. През 2017 година излиза мини-сериалът Мария Терезия, който тя е изиграна в младостта си от австрийската актриса Мария Луиза Штокингер. По време на Втората световна война нейното име носи СС дивизия. Въобще тя остава трайна следа в историята и това е несъмнено.